Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на един много интересен въпрос от Ивало Георгиев, който касае геометрията на предното окачване на автомобилите на Мерцедес и на Торо Росо. Защо е избрано точно това решение с повдигането на носача и с различната позиция, която той има спрямо останалите. Въпросът е дали това се прави за по-добър баланс, каква е изобщо ролята на едно подобно решение. Мисля, че по време на предсезонните тестове още стана дума за това как точно са захванати горните носачи на автомобилите на Торо Росо и на Мерцедес, дали има връзка, кой наблюдал по-добре съперника си. Значи, основната идея в тази конструкция е свързана с аеродинамичните потоци, които осигурява по-хоризонталното разположение на носачите на двата автомобила. Тъй като, знаете, аеродинамиката е от ключово значение в момента. Мерцедес играе страшно много с аеродинамичните потоци зад предната ос. И в тази връзка именно е изградено това характерно захващане на окачването, което има при тях. От една страна, от друга страна, имат една допълнителна свобода в избора на ъгъла на сходимост, в ъгъла на отваряне на предната част, от която пък се нуждаят в работата с гумите. Трети елемент, който има ключово значение, е разпределението на теглото. При Мерцедес, заради увеличеното разстояние между осите, теглото дори е малко над изискуемия минимум. Нещо, за което в Шанхай така в падока доста се говори, защото от Мерцедес не отричат, че колата им е по-тежка отколкото трябва, и това е част от проблемите им в момента. Сега обаче самата конфигурация на окачването на предното, на задното, пак е свързано с оптималния начин на работа на шасито, но основният елемент в основния критерий за този избор, който те са направили, е аеродинамиката. Очаква се за Гранд При на Испания колата да бъде олекотена. Ще има и версия с скъсено между осите, тъй като те с този автомобил в Монте Карло, примерно, почти е ясно от сега, че няма да имат никакъв шанс. Така че там може да има и някои промени и в тази конструкция. Тя не е от някакво, кой знае какво ключово значение, да, интересна е. А пък Торо Росо, следвайки философията на Мерцедес, също са избрали подобен начин на захващане на окачването на предните гуми на своя автомобил. Интересно решение, пак казвам, с специфично значение при оформянето общо на автомобила. Но най-важното в него е именно позицията, която заема рамото спрямо пистата и оформянето на аеродинамичните потоци. При Ферари цялата философия на изграждането на аеродинамиката е различна. При тях просто отворите за кутиите, за радиаторите, реално са поставени в хоризонтална плоскост над окачването. Така че там факта, че окачването е под известен ъгъл, не оказва толкова съществено влияние върху потоците, колкото при Мерцедес и при Торо Росо. Така че има най-вече аеродинамично влияние върху това решение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.